Добро утро на всички и добре дошли в поредния бездомен влог на Антон Денков. Изкъпах се и сега съм в Zoom среща. Обучението ми. Да, сега ще. Това. Та, часа е 12:03, датата е 4 декември. Отново добре дошли в поредния бездомен влог на Антон Денков. Какво? Какво ядената енергетика ли е толкова смешна? Да. Абсолютно не ти. Добре. В момента имам почивка тук от лекцията. Чай, не моля, си усвоя това. Ти ме гледа. Имаме 15 минути почивка, в които се занимавам с вчерашния влог. И като цяло голяма част от лекцията просто я слушам, защото са неща, които по някакъв начин са ми ясни. Който, нали, не стана дума, курса е за Facebook реклама. Чай, този клип трябва ли ми? Какво е това? Оф, това трябва да ми остане. Добре, ще го правим. Курса е за Facebook реклама. Лекцията е за Facebook реклама. И всичко, нали, свързано с това. Аз мислех, че не знам нищо, но се оказа, че реално знам повече, отколкото предполагах. Единственото кофти нещо е, че курса е... Не! Майка ти да иба! Ах, ще ти еба, май. Тръгнах да качвам файловете от влога си на сървъра на работата. Честито. Много ще ти се зарадват. Чай да ги махна. Та, както винаги, ако харесате това, което виждате в канала и искате да виждате още, не забравяйте да харесате клипа, ако ви е харесал, да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката, за да не изпускате всеки път, когато кача ново видео и да получавате известия, защото това се случва всеки божи ден! Станете мембър на канала от първия линк долу в описанието и влезте в Discord сервера. Също през линк в описанието. И лектора ми се върна. Ус, хъсъл. Хъсъл. Тук сме куче. Газ. Да, сега ще слушам лекцията и след това ще ви кажа какво правим. Защото е интерес. Това останете до края на видеото, за да видите какво правим. Ус, хъсъл. Така, тъкво приключих да монтирам вчерашния влог. Пуснах го сега, се експортва и в 15-20 минути, в които ще се експортва, трябва да ида да си оправя чантите и да мога да тръгна, защото отиваме при викста. Това е готово. Сега и това го събираме. Обличам се. Тегваме. Така. Това вечер се правим на мастия. Разбирате, в смисъл, май не разбирате колко е тежка ситуацията в момента. Не знам дали ще може да се приберем утре. Ако дуваме 40 км, не знам как ще ги извървим утре на врата. Да ги извървим? Той, да ги седим, той кара. Който кара да се оправя? Абе, не е да се оплашва, да ни умираме с него, мисля. Само споко. И да викаш, ние сме безсмъртни. Ма не, мисля, той, Бог, ако е решил, че днеска ще се умира, ще се умира, нали сещаш? Това го има, да. Така че... няма какво. Опа! Така, седи сега да ви разправя. Тъй като няма къде да спа тази вечер, днеска, няма как да съм при маги, няма как да съм където и да е другаде. И Викста беше така добър да каже, ще ходя на една вила с моите приятели и ще да дойдеш. И аз викам, аре, говори той с тях и те се навиха и сега съм в аудито на единия пичага и те слязоха сега да вземат вкус за нарга. Купихме всичките работи, сега бяхме, нали, в Kaufland, там алкохол, разни сокове, някакви, купихме паржоли, купихме, нали, всичко, което ни трябва, салата, работи, глупости и сега отиваме някаква вила. Нямам представа къде е тази вила, някъде извън София, но къде точно един бог знае. Така че плана е да бъде много силна вечер, предстои да видим как ще се развие тя. И ще го видим заедно, ще разберем заедно. Предполагам, че днеска всички много ще напият. Целият екшен ширно ще го кача на Close Friends сторите ми в Instagram. Така че ако искате вие да можете да гледате същите тези Close Friends сторита, уверете се, че сте цъкнали първия линк долу в описанието. Станете мембър на канала и вижте мембършипа, който включва Close Friends сторията ми в Instagram. Има хора, които вече са си го купили и са много доволни и ми пишат постоянно и ми обясняват колко се кефат на всичко, което качвам и на клиповете допълнителните и на допълнителните клипове, които правя за YouTube, които също са за мембърите само. Така че,
Това да станете мембър на си струва супер много. Трябва много допълнителни неща само за вас, което мисля, че оправдава парите, които давате за това нещо. Също така на мен по този начин много ми помагате за канала, много ме мотивирате да продължавам да правя това, което правя. Просто съм ви супер благодарен на всички хора, които до момента са станали мембър на канала. Така че, ако искате и вие се присъедините към тая група хора, които получават ексклузивното съдържание, close friend story-то ми в Instagram и всичките глупости, първият линк долу в описанието е за вас. Ся, към вилата! Хвърчаща... Защо е пишка на тавана? Хвърчаща пишка на тавана ли, бе? Има пишка на тавана? Остей пишката на тавана да седи, бе. Закачил съм е там, остави на мира. Е, бати урода, бе. Ще те, бе, виксата. Ей.